от Аро, песачинка от Смара, да гали, да драска, да те разчертае като карта, да погълне реалността, да я създаде. 2. Не се мисли, танцува се. Винаги в синьо, в дълбокото. В канте хондо да набъбва, да расте, да прореже въздуха като кена, като глас на кена да рисува изгарящо слънце и сухи скали, в синкоп да скочи, да завали. 3. Дишаш го жадно, го дишаш. Да те задави, да сграбчиш въздуха и отпиеш, да свети разтопен и свищящ, очите на мрака да изгори, премълчани да изсъхнат, да кълниш. 4. После се отдръпваш заради изкуството и забравяш за него. Проникваш. 5. Светът е топъл овал. Всичко е така, така е всичко. Ами това е от мен. Ако имате някакви въпроси, впечатления, усещания, с радост аз ще ви отговоря и пък с радост ще ги споделя.